Дълга топка. Добър заслон от Кристиян Димитров и никакъв шанс за Стивън Симба. Луцов ще спечели ценни секунди. Серафимов изнася топката. Директното му подаване обаче е пресечено и сега зоната зад гърба му ще бъде атакувана. Симба. Пас през центъра. Добра намеса на Крамбурас. Този път обаче опциите в предни позиции са сведени до минимум. Няма нарушение срещу Майкон, който остава на тревата. Атака за гостите от Университатия. Телеш опита се с пета да продължи към Тавареш отново. Топката във владение на Левски, но пък няма да бъде създадена атака, за да се провери състоянието на Майкон. При новите правила и факта, че появили се медицински щаб, означава, че поне една минута играта ще бъде в числено неравенство. Със сигурност симулациите ще бъдат сведени до минимум. Болката, която изпитва Майкон, е лесно забележима. Може би при приземяването той падна по особен начин на дясната си ръка или рамо. Добрата вест е, че е обратно на крака. Джентълменски пък гостите върнаха топката на Левски. Вуцов силно напред. Сержиньо усети, че е близо това да загуби топката. След това нарушение на Давид Кусо. Успя да стигне до топката, успя да я отнеме, но подхлъзвайки се, застъпи своя опонент. Осми матч за Левски в европейските турнири срещу румънски опонент. Всичко започва преди повече от 50 години, когато в турнира за купата на УЕФА през 1972 година Левски изгуби с 1-4 от Университатия, но от Клуж, за да може в реванша в София да постигне един от, може би, най-паметните си обрати. 5-1 и продължаване напред. През 1981 година губи с 0-3 като гост от Динамо Букурещ, но побеждава с 2-1 вкъщи, но все пак отпада. 95-та година обаче време за реванш. Победа с 1-0 на Динамо отново като гост. Равенство 1-1 в София и продължаване напред. И последната среща с румънски представител до момента беше вече преди цели 21 години тук на този стадион. Победа с 1-0. Гол в сетните секунди на Емил Ангел във вратата, към която Левски атакува през втората част. Победа, която беше една от важните, за да могат сините да излязат извън своята група, да продължат към елиминациите и все пак да стигнат до четвъртфинал в онзи паметен сезон. Така че до момента, поне в домакинство, Левски срещу румънски отбор, 3 победи, 1 равенство и 0 загуби. Скречо, Рус, Румън.